Здравейте, аз съм Георги и днес е четвърти епизод на Затапки. Започваме. Например, някой като ви обиди, вие ще му кажете: толкова си грозен, че заради тебе на земята не идват извънземни. А номер едно. Номер две сега. Всеки има право да бъде грозен, ама ти вече прекаляваш. Номер 3. Много мразя парцали като теб да ми спраднаха в лена кърпа. Е това на екото за 4. Като те гледам какъв си, се сещам, че понякога природа е много жестока. Както казвам, съм грозен. Номер 5. Мозъкът ти е като тефлонов тиган, но нищо не залепва, брат. Нищо. Нищо, брат ми. И затапка номер 6. Така. Ако мозъкът беше поничка, получиш да е само дупката. Много яко, нали, брат? Нали? Защо са ти толкова големи зъбите? Майка ти не го е правила с кон. Ахоу! Това беше затапка номер 7. Това беше затапка номер 7. Номер 8. 8. Дано за тебе кон с разширени вени. И затапка номер 9. 9, брат. Толкова си грозен, че даже птиците ги е срам да се ръд по тебе. Номер 10. 10. Кура, ще ми викаш, кога ме видиш да се разминавам с майка ти по магистралата. 10. 11. Майка ти е десна. Оу! 12. 10. 2. Да го плесна на татенцето ти в човката, нишко стеблен хомосексуален плъх. Номер 12. 13. Бу! Тъпши като гъбено семе. 13. Грипа в циганин да те е бедано. Циците са ти толкова малки, че ако ги намаеш си от може да минат. Болно куче да ти се ре в устата. Красива си, но като се сетя, че се реш ми става лош. Оригинален си като турски анцук. Ако изглеждах като теб, щях да съдя родителите си. Майка ти е толкова дебела, че като ползва колани марката Екватор. Толкова си тъп, че като застанеш до една стена, тя пада, защото помня винаги отстъп. Майка ти дай, баща ти да ражда. Какво ма гледаш като лайнов под разах? Ти си охлюв кръводарител. Я си го заври. Я си заври един водомер в гъза. Виж колко си гола вода. Но най-яката затапка. Толкова си грозен, че са те сложили на реклама за противозачатъч. Майка ти е толкова тъпа, че спъл кава на бежичния телефон. Да пръднеш навътре, навътре, брат ми. И това беше всичко от мен и до следващия клип. Ако има долу, няма за съжаление линк към описанието, много съжалявам. Ако искате, коментирайте. И това беше всичко от мен. Георги Левскарчето! И довиждане. Бум!